Анастасия. Нека да останем заедно. Когато научиш, моля те, поръча една литургия. Да не ти дава Господ, Борисе, някога да напуснеш родния си дом. Много ми е мъчно. Бъди здрав. Погребахме Анастасия в Хаган. Яна дойде от Англия заедно с Иван. Върнах се в Швейцария съвсем на време. И после германците прегазиха Холандия за часове. А Евангелие? Не. Зет ми и Йожи ги вдигат в Германия. Детето умира по пътя. Сега двамата са в лагери. Ако са живи. Кажи. Кажи, Борисе. Какво им е сторило детето? Какво ново в България? Върви към пълна разруха. С ваша помощ. Впрочем, смятате ли, че бомбардировките ще продължат? Не знам, господин Скабатов. Но благодарение на нашата помощ, нацистите скоро ще бъдат разгромени. Защо големите държави се обединяват само при обща опасност, а през останалото време се готвят усилено за взаимно унищожение? Вие ми задавате философски въпрос. Аз съм само бизнесмен. Може би аз, като гражданин на малка страна, не мога да вникна в някои механизми. Нима малките държави не се обединяват? Не е същото. Защо? Защото само големите държави, според мен, могат да бъдат последователни. И да държат до край избраната позиция, дори ако е погрешна. Малките държави по задължение са опортунистични и компромисът е единственият им шанс за оцеляване. Изхождате от вашия национален опит? България, господин Гордон, има тежката орисия на всяка малка държава, върху чиято територия се кръстосват апетитите на великите сили. При това положение тя има една единствена възможност да се продаде по-скъпо. Това зависи вече от ръста на нацията и нейните политици. Тук не става дума за идеи, а за покупко-продажба на по-висока цена, която трябва да се облече в идеи. Но има едно важно условие. Какво? Умният и почтенният държавник да направи компромиса не за своя лична изгода, а в изгода на страната. Разликата е само в това. Интересно, господин Скарлатов. Много интересно. Но темата на нашата беседа е друга. Любопитен съм да чуя. Става дума за тютюните. На американския пазар се чувства остра липса на ориенталски тютюн.
Готови сме да изкупим каквото и да е количество тютюн. Сделката е блестяща, господин Скърнатов. Печалбата е огромна. Разстоянието от Дедеагач до Турция е само около 30 км. Най-близкото населено място е Енос. Но тук преградата е Марица, която се разлива преди да се влее в морето. Мостовете са нестабилни, дървени. Да. Да опитаме първо с това, което е вече складирано. Даже и да изнесем тази малка част. Как мислите? Германците ще дремят ли? После края и на останалото. Какво предлагате? Акцията трябва да се подготви детайлно, да започне и свърши в няколко дни. Помислете каква огромна организация предстои. Добре. И след колко време смятате да започнете? Не знам още точно. Да не стане късно. Германците все още владеят положението на Балканите. Но там е вашата армия, господин Скърлатов. Акцията е възможна само в периода, когато всичко започне да се разпада. Когато немците побегнат или се готват да бягат. Когато България политически се разклаща. С други думи, не знам датата, но знам при стечение на кои точно определени обстоятелства задачата е изпълнима. Добре. Бих искал да свърша, за да ми остане поне време до вечера. Утре сутрин тръгвам за София. Чакай. Договорите не са подписани. Можеш ли да преминем към четенето им? Простете, господин Скърлатов. Не можахме с Карасулиев да се споразумеем по някои клаузи. Кога ще бъдете готов? Тези дни. Не мога точно да определя. Бързам да се върна и бих желал да замина още утре. Господин Карасулиев може и сам да подпише договорите. Господин Карасулиев. Излезе много рано. Ти ме етап ли си прави с мен? Влака замина. Водих телефонен разговор с Динев. Той ще те посрещне на границата утре. Иначе как ще прекараш огромния си багаж? Господин Карасулиев да оставил за мен паспорт и билет? Не. Радио София. Тази сутрин в 10 часа София бе нападната от 600 американски самолети. Населението се евакуира. По непълни данни, разрушенията и жертвите са големи.
Йосифе, ти си мръсник. Ти си... Не иди така, братко. Да ти дам един коняк. Махай се! Не си ми никакъв брат. Ало? Добър ден. Да. Гордън. Да върви по дяволите, твой е Гордън и ти! Моля, убедете се по-късно. Йосифе, ти знаеш ли, че на 10 януари ще бомбардират София? Точно не. Лъжиш. Добре, да знаех. Гордън ми спомена нещо общо. И аз реших да те повикам тук. Защо не ми каза? Защо го направи? Защото... Не, ти не си в състояние да разбереш. За теб не съществуват човешки чувства. А аз, търговчето Йожи, ги ценя и не се срамувам от тях. Да, уважаеми, ти си ми най-близкият човек. Независимо от всички номера и мръсотии, които си ми погаждал, в бизнеса и в личния живот. Остави ме. Не бой се никак от онова, което имаш да претеглиш. Дяволът ще хвърли някой от вас в тъмница, за да ви изкуси и ще имате скръб. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Които аз обичам, тях изобличавам. Бъди ревностен и се покай. Бори се. Имам лошо предчувствие, Йосифе. Ние може и да не се видим повече. Какво говориш? Предчувствам го. Нас не събра съдбата. Ти си прав. Нашия живот мина в безкрайна размяна на удари и на опрощения. Всичко, което каза и номерата, и мръсотиите, бяха част от него. Библията е казано още: има си време за всичко. Време да плачеш и време да се смееш. Време да обичаш и време да мразиш. Време за война и време за мир. Знаеш ли кое забравяме? Че има време и да се родиш, и време да умреш. Като брат те моля, не заминавай. Аз всичко съм ти простил. Остани.
От чиновниците никой не загина. Всички навреме се изтеглиха към подземията на съдебната палата. А домашните? Не да изпас. Бог да ги прости. Мисля си за нея да изпас. Това не е обикновена смърт. Дали не е прокоба? Какво искаш да кажеш? Банката, шефе. Банката взе поредните си жертви. Макар че се срути, трезорът остана. Дали не идва нашия ред? И останалите човеци, които не загинаха при тия порази, не се и покаяха. Нито за убийствата си, нито за магьосничествата си, нито за блудството си, нито за кражбите си. Да не се покланят на бесове и на златни, медни, каменни и дървени идоли. Разбирам те. Но погледни тези бедни хора наоколо. Дори в страданието си те не поглеждат нагоре. Струва ми се, че това е Орисия. Твърде много вратът на българина е бил наведен на дръвника. И малко време му оставало да гледа към небето. Борис, чакахте с нетърпение. Защо с тази припряност? Динев би ли не оставил насаме с Карлатов? Идваш точно на време. До вечер заминавам. Къде? Отивам в София. А оттам заедно с семейството си в Швейцария. Това наистина е новина. А защо избра Швейцария? Защото имам за там виза. И мога да се измъкна преди немците да ме докопат. Изненадваш ме, Неделев. Ти достави с цялото си богатство от мини, фабрики и да замини с 2-3 куфара. Страх ли те? А тебе? Не бих казал. Руснаците са на нашата граница. Въпрос на дни. А може би на часове. Но ти изоставяш всичко, за което толкова милееше. Той без това е загубен.
За съжаление, като индустриалец, нямах особен талант за банкови операции. Болшевиките ще вземат всичко. Разчитам на тютюните. Много разчитам. Тогава остани да проведем акцията до край. Аз бях до тук. Отдъхнах си, като ти видях. Господин Скарлатов, чувствам се като пред бой. Не предполагах, че изнасянето на тютюните е толкова силно преживяване. За съжаление, не всичко успяхме да поберем. Камионите са натоварени и ще тръгнат веднага, щом се стане. Колона ли ще се придвижвате? Не, господин Скарлатов. Ще се съберат при устието на Марица. Така може би ще забудим немците. Цялата граница с Турция за сега е под наш контрол. Господин Динев, ще ви чакам при камионите. До вечера ще тръгна с тях. Не е ли твърде рисковано? Не се тревожи, смятам, че ще успеем. Пази се. Ще те чакам. Добро утро. От Турция ли идваш? Отидох само до границата, после се върнах в Солун. Сега идвам оттам. Какво се е случило? Срещнах се с моя агент от немската фирма. Те подозират нещо. Това не е толкова страшно. Друго е, ако се намесят гестапо или военните. Седни. Имаш вид на болно куче. Ако позволиш, ще се разхождам, иначе ще рухна. Вече 30 часа съм на крак. Бори се. Трябва да бягаш. Това го знам и без тебе. В името на покойния ти баща. Загубил си ума и дума и вече викаш духове. Умолявам те. За себе си отговарям лично аз, а ти тръгваш незабавно за София. Ще остана с теб. Не. Ти ще заминеш и не приемам никакви възражения. Старият господин Скарлатов беше за мен повече от баща. А и 32 години с теб не могат да се зачертаят. Върви да се приготвиш. Това ли е последната ти дума? Искам да остана сам. Господин Скарлатов, прехвърлихме тютюните. Идвам да ви взема. Ще ви придружа до границата, а после каквото ви е писано. Какво се е случило, майоре? Нашата танкова бригада се изтегля. Аз не съм танкист и няма да тръгна с вас. Моят план е малко по-различен и не съвпада с вашия. Както желаете, господин Скарлатов. Но камионите вече ги изтеглихме и единственото, което мога да направя за вас, това е да ви оставя една реквизирана кола или шофьор. Благодаря ви. Ако се наложи, ще се възползвам от услугата ви. Бори се. Ти защо се върна?
Добре, че те заварих. Цял живот нямаше да си го простя. Убий ме, но не мога да те оставя сам в тази бъркотия. Какво става? Тютюневите складове. Последните неизнесени тютюни. Погрижих се да не останат в ръцете на немците. Да тръгваме, може да ни хванат. На където ще е? Към София. А деде Агач? Немците са вече там. На 6 септември Ориент експресът от Цариград ще мине през София. Това ще бъде последният ни шанс да се измъкнем все още легално от страната. После ще бъде късно. Руснаците ще бъдат вече у нас. Карлатов, какво доживяхме? Къде си те? Къде? Иде, изпуснах ме влака вече. Какво няма да дърпам? Не само ще дърпам, ще прибия. Ще ти са невини! Как си, господине? Да не ти е зле? Кога ще има влак за София? А, вижто и не мога ти каза. Ти от този ли слезе? Боже, му закъсняхме!
да повярвам, че един диктатор като Сталин, не по-добър от своите европейски колеги, може да бъде борец за демокрация. Нима искате да се откажат от идеала си? Къде е сега вашата толерантност? Не искам да се отказват от идеала си, господин Радев. Но да не го налагат насилствено и на другите. В политиката няма морал. Нали, господин Скарлатов? Чувал съм от вас и друг път тези думи. Но ако човечеството е толкова зависимо от политиката, която се оказва безнравствена, значи, че то е обречено на израждане и гибел. Сякаш няма друга алтернатива. Според мен съществува една единствена алтернатива. Коренна промяна на човека отвътре и коренна промяна на световната политика. Дали ние днешните човеци ще доживеем до такъв обрат? Или ще станем свидетели на собствената си гибел? Може би единствено религията дава по-добър отговор за тукашното и отвъдното. Но вярата не е лесно нещо. Блазе на вярващите. Но на истинските. Те в нас са рядкост. Христос е съвършен, а ние сме смъртни, господин Скарлатов. Не ми остава нищо друго, освен да се покая. Има и за какво. Покаянието е голяма привилегия на човек. Защото го доближава до Бога такъв, какъвто е. Грешен и смъртен. Аз стигнах само до огризението. Молитвата на измъчения от огризения човек може да бъде само една. Помогни, Боже, на търпението ми да дочакам мига на Твоята милост. Добре направихте, че слязохте от влака и се върнахте. Уверен ли сте или искате да му утешите? Не, господин Скарлатов. Човек като вас свикнал да се отразява, трудно би живял в чужбина. Как да ви разбирам? До сега вашата личност се отразявала в семейството ви, в обществото, в работата. А другаде ще живеете само с името си. Прав сте. Но сега трябва да се науча да не върша нищо. Да стоя бездеен и само да мисля. Винаги съм се удивлявал как са живели пустинниците. Трябва наистина особена нагласа на духа. А може би ме чака нещо далеч по-лошо. Запомнете, господин Скарлатов. Никой и нищо не може да превърне човешката душа във въглен. Където е духът, там е свободата. Ето, Държавен вестник. Леле, колко ризи. Я, каква библиотека? Абе, цело читалище. Ами, едни са с пот на челото, други цел живот кеф. Да, ама ядец.
моя Яна. Ти си единственият ми близък човек. Вероятно ще му упрекваш, че оставам тук. Но бих искал да ме разбереш. Мястото ми не е в този влак. Питам се, Господи, какво правя? Нима аз ще бъда той от Скарлатови, който се отказва да последва съдбата си, каквато и да е тя. Как мога да се оставя на пороя да ме повлече? Толкова отдавна предричах края на пътя, по който върви държавата. Но аз съм част от нея. Много невинна кръв се е проляла, много несправедливост се е натрупала, а следователно и мъст. Сякаш за сетен път се уверявам, че свободата е абсолютната липса на страх. Във всеки случай, ти не се тревожи, защото съм вътрешно готов да приема това, което Бог ще каже. За вас имам нещо по-специално. Колко искаш? Господин Скарлатов. Вие? Чувах, че сте в чужбина. На доизживяване там или тук няма никакво значение, господин Христов. Нима човек като вас не може да бъде полезен тук? И аз мисля като вас, но се оказа наивно. Няма знание, няма мъдрост. В очите на масите аз си оставам експлоататор и нищо повече. Простият човек, като не може друго, отрича всичко, което е било преди него. Ако не отрича, трябва точно да каже кое е лошо и кое е добро. А той не може. Бих искал с нещо да ви помогна. Благодаря ви, господин Христов. Няма смисъл. Банкерът Борис Карлатов? Аз съм. Ще трябва да ни придружите за справка. Пак ли? Правили ли сте опити да участвате отново в стопанския живот на страната? Да. Но те се оказаха безрезултатни.
Не ви ли се струва, че човек с моя опит на финансист би могъл да бъде полезен на тази разрушена страна? А какво е отношението ви към политическия живот? Аз съм човек с демократични възгледи. Но не мога да измина на принципите и идеите, до които съм стигнал в живота си. Писали ли сте протестно писмо до новото отечествено-фронтовско правителство? Писах, да. Когато опозицията беше политически разгромена и нейните депутати изхвърлени от Народното събрание. И сте окачествили този акт като политическо убийство и нарушение на самата програма на Отечествения фронт? Убеден съм в това. Но не мога да разбера защо водим този разговор посред нощ и за какво съм задържан. Добре. Тогава да поговорим за друго. Вие най-добре знаете, че всеки човек има цена. И може да се купува и продава като стока. Бих ви възразил, че аз не съм запродан.